Три мъртви белоглави лешояда да са открити в района на Искърското дефиле. Птиците са от колонията в природен парк Врачански Балкан. Два от лешоядите са с поставени предаватели, които са престанали да излъчват сигнал на 16 септември. Предполагаемата причина за смъртта е разпръсната отрова. Освен лешоядите е намерен и труп на скален орел. Откритите птици са защитени от Закона за биологичното разнообразие. В момента е сформирана комисия по установяване на причината, както и на броя на загиналите птици. Дирекция на природен парк Врачански Балкан умолява всички туристи и посетители на парка, както и на района на Искърското дефиле, да подадат своевременно сигнал, ако забележат мъртва и бедстваща гръблива птица.